Ale din dom! Dai, vagetto! Oh, idiota! Po bordo! Ей, гледайте ме, ако трудно да падна само, че от плаване е по-труден. Юмо, гледай ме мене! Гледайте ме мене! Ау! По-бързо! Ира, пройте! Ира! Пали на кой! Ай! Моля! Давай! Давай, Ляна! По-бързо, по-бързо! Знаеш какво? Да пара така да се пусна да се бана до мене, а? Няма сте, не могате! Гледай, гледай колко са бавни! Не, не бавни са! Дай ние да вържим, дай да вържим. Дай! Дай, борба! А, шит! Хвала ли те, хвала ли те? Дръж. Дай на нея, дай на нея. Чакай, дай на нея, чакай! Дай, дай на нея. Добре! Браво! Давай, дай му, дай му, пусти му на него, пусти му на него. Давай! Некой, кой иска да се пада? Дай, то си му прави, давай. Давайте, давайте! Аре, снимка тук, ай, момичета! Ами не, не те виждам! Я, ясно. Ела, аре, клекнете, клекнете долу ви. Не можеш, че не можеш една стъпка, ще мъртвам да се гетиш за ръба. Браво!